български специалист след Жулиета Канталупи. Сега е изведена и съпроводена от Биляна Дякова. Дълги години тя работи с Жулиета и отбора на Фабриано като хореограф, но тук я виждаме като треньор на Рафаели от Световната купа в Милано. Е рамо до рамо с София. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che mi fa innamorare, una cosa che se tu guarda me, innamora così, guardami a te. Vorrei sapere una cosa da te, perché quando ti guarda così, sicuro tu ti senti morire, non mi dici e non mi fai capire, ma perché? Браво на София! Видяхме един истински състезател на килима. Казвам го, защото тя отново направи импровизация, както го видяхме в многобоя на бухалки. Тук тя смени два от рисковите си елемента, защото втория не се получи по начина, по който е заложен, и за да не дублира ротация, тя смени изцяло лавенето си на финала, за да може да има два зачетени риска, което го правят най-големите и опитни състезатели. Точно така, когато достигнеш до едно толкова високо ниво, трябва много да съобразяваш по време